То, тук ли са пара? Да, надясно. Ако иска, спри мотора и тогава се обърне. Обърна ли се? Обърна се. Като върви срещу тебе, ляво и дясно се обръща. Да, бе, не се може фотка. Да. Опа! Камъчката на служади, остреха се. Контейнера трябва да прибереш. Ако я държиш, добре. Само да штракне. Завърти носа да е навътре. Ще го оправим сега. Добре, то скала държи. Ама ще го сложим отпред май нещо. Или няма? Може да му сложим на половин кило. Защо ти може да се обърне как трябва? Да, ще го видим. Нали виждаш, че няма нищо трудно в управлението? Не, това управлението ми е ясно, е. Така ли ми ли още? Ти ще кажеш? Ай, вържи падна вътре. Ама, си ми с моята камера снимай малко тя. Айде спирай.